Преди да почна да дигам по-тежки килограми, ще направя навърботваща серия. И след това минута почивка и минаваме към дърпане на дъмбели от лежанка. Така може да го наречем упражнението. За вработващата серия правя не повече от 10 повторения. В този случай ще направя 8, но бавно и контролирано, просто не да мога да усетя. И да сдъгря, нали, мускулите. Супер. Това направо може да се брои за серия, няма нужда да обработвам тук, няма да дигам толкова много тежко. Така че направо почвам и ще направя 4 серии. Това е само 3 отклека, но сме окей. Преди да започнем упражнението, нещо важно, пускаме максимално, да се оправим цял обхват на движение. И контролираме. Сега, което искаме, лактите не да сочат настрани, към тялото ни. Да се опитаме си едно да ги долепим и да дигнем лакти към тавана си, така си го представим. Това ще изглежда така. 10 повторения. Още. Сега отново една минута почивка и пак преминаваме към клека. Лежанка с дъмбели. Правим 10 повторения, 3 серии. Обърнете внимание на движението. Нека да не е много бързо, да не мятаме килограмите. Искаме контролирано, с нормално темпо. Не казваме бавно, нормално. Супер. 30 секунди почивка и обратно на задното бедро. Следващото упражнение. Раменна преса. Правим 8 повторения. Може ще направим с малко по-тежко. И отново се опитваме да изпълняваме упражнението
с пълен обхват на движение и контролирано, разбира се. След това веднага правим корем и почиваме, понеже са малки мускулни групи и нямат такава голяма нужда от почивка. Разбира се, ако имате нужда от почивка, веднага може да вземете такава. И правим повторения. Супер. Една минута почивка и отново бицепс, трицепс почваме. Що прави бицепс на пейка, ще съм по-стабилен. Някаква предпочитам просто да разнообразя с това. Така, държане, разбира се, и бавно пускане. Правим 12 повторения. Сега преди трицепса или може да се почините малко, примерно 30 секунди, преди една минута може да вземете. Или аз както правя, направо тим на трицепси. Така, трицепсово разгъване. Правим 10 повторения на ръка и отново се опитваме да контролираме през цялото време. Това беше тренировката. Надявам се да я харесала. Ако имате въпроси, оставете ги долу в коментарите. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се и се виждим в другия клип.